Говорят ли интересно да научите за тази тема? Вчера говорихте за мъже, днес жените ще гледат, че внимават, трябва да внимават. Бог направи жената. Кой направи жената? Бог направи жената. Жената какво е? Тя е помощник на мъжа. Без да му помогна, без в семейството да помогне на мъжа, не става. Жената се покорява и слуша мъжа. Трябва да уважава мъжа си. Подкрепя мъжа, защото това е глава на семейството, да не го остави сам. Мъжа води, управлява всичко. Той е ръководител, жената не ръководи. Той е главата на семейството. Жената трябва да уважава, да почита мъжа си, да го слуша. Ясно ли е мимиката ми? Какви са отговорностите на мъжа? Да утешава и да успокоява мъжа. Да обича мъжа и децата. Да обича децата, семейството да ги обича. Жената слугиня не е слугиня. Мъжа обикновено е свикнал да каже, че жената е по-долна. Жената е да разбира какво управлява семейството. Ако види нещо лошо, не е съгласна да казва не, ако види нещо добро, е съгласна, може да каже да. Какви са други отговорности, че показвам го с ръката. Да чисти, да загрижи градинка, да пере, да готви. Жената трябва да е най-добра, да показва правилен характер и вътре нещо да е домакиня, да е добра домакиня, да е да се грижи за домакинството, за нещата, които са в къща, трябва да умее да се грижи, да ги управлява. Да не е мързелива, да легне и да каже, че мъжа управлява. Не е мързелива, трябва да е активна, да действа, да работи, да се грижи. Трябва да управлява в дома това, което има нужда.
е домакиня вътре вкъщи или повече да работи навън? Какво избирам? Ако работите извън дома, в дома няма сили и е добре мъже да й помага, да я подкрепя, да й е по-лесно. Сама да прави всичко не може. Трябва и двама тя мъжа да я подкрепя. Жената в къща цял живот, докато остарее, да се грижи за храната, да изглади, да направи, да подготви всичко, да изпрати децата на училище, мъжа на работа. Които е мама. Да не си мисли, че днес бяха да го е направили, утре няма. Всеки ден безкрайна е нейната отговорност. Когато жената помага на мъжа и всичко в семейството е наред. И когато жената помага на мъжа, мъжа сам може да се оправи на мъжа. Когато жената му помага, мъжа се оправи. Отговорността на майката е да бъде майка. Да управлява бизнеса, да се грижи за децата, да справя всичко, да мисли за храна, за всичко. Това тя получава майчинството и тя да покаже, не мога, какво ще правя, някой е по-болен, какво ще правя. Всичко за семейството, за майчинството, жената е отговорна. Тя ражда, но болка, нали? Не е лесно. 9 месеца да издържи, бебето после да ражда, болка, после това малко бебе да се грижи за него, трябва да има сила. И трябва да умее да се грижи за децата. Трябва да умее. Ако не умее, трябва да се научи. Да се бори. Жената повече разбира от мъжа за грижата за децата, повече отколкото мъжа разбира от деца. Жената има усещане, грижи се за децата, развива се, научава неща, как да пораснат, тя се грижи да им обяснява. Как растат, как се развиват, не ги оставя, но ги учи да растат. Майката ги учи, момичета, момчета, учи ги, възпитава ги. Трябва да ги възпитава на вяра, на любов, на светоста, на святост, чистота. Ако някой е мръсен, прави лошо и глупости, майката трябва да го възпитава детето, да се научи добро, защото после като порасне и като се ожени, то ще предава, ще прилага това, което е научил от майката. Учителя. Не да викат другите да й помагат, да учат децата. Тя трябва да ги учи, да им говори, да се моли с тях, да ги учи да пишат, да четат, да репетират. Ако е заета цяло с работа, децата като гледат и недобри неща, после трудно.
Кажете ми. Заключени помещения. Ами вие нямате ли допълнителни Не. ключове? Защото имахме дадохме. Добре. Иска ключ. Ключове искат да. Коя стая? За четирите къщи и за четвърта стая. Не знам, за това го искам. Зелена. Кажи ключове. Зелена. Тя так. И чакайте. Жената не е чай, 100% чай като злато, както злато 100%, но не да сме алчни да получим злато, но да получим добра съпруга. Тя е 100% за семейство, тя се грижи, подкрепя, помага. Ако е външно накитена, обаче не помага в семейството, тя е рано мъртва. Трябва да иска проценна в характера си. Мъжа й се доверява, уважава я и доверява на жена си и я защитава. Желание, мисли за храната, за дрехите, винаги мисли. Достатъчно за някои мисли, как да купи, да го облече. Гледа гардероба, какво има, какво няма, купува. Жената винаги мисли за семейството, за храната. Тя е отговорна. И ако има слуги, грижи се и за другите, за слугите. В Библията пише, че тя какво е мъртва. Военно седи, като порасне, просто го събира, прави компот. Обедни прави всичко, жертва, себе си. Работи цял ден до късно вечер, няма почивка, постоянно мисли за това, за това, плете, шие, готви, седи, няма почивка, цял ден. И за утре да е готово. Не работи с ръцете си, не да добре неща. Обича хората, бедните, комшиите, помага. Не като види, че някой има проблем, не ме интересува. Аз живея добре, другите не ме интересуват. Сами да се оправят, те се вземат. Не, жертва, обича ги, подкрепя ги, помага им.
гледа сърцето и че е чисто и тя показва с това поведение своя характер. Жената винаги мисли как да приготви за зимата, за бъдеще, за дрехите, както сме прави като плете, прави брухани, зелена и всичко да е наред. Какво да има за ядене. Обуви и всичко е готово. И не се срамува, тя е добре облечена, красиво, не е грозно, не е грозно, трябва хубаво да е облечена, да показва, че е красива. Тя винаги издига мъжа си. И той е известен, той е водач, той е началник и тя го издига. Тя не казва мъжа сам да се оправя. Тя му подкрепя, му помага, така че той да израства пред обществото и да бъде признат известен. Жената има идея как да прави плодове, после да ги продава на търговците, като говори, продава им, събира парите и организира всичко, умее, разпределя, търгува, плодове, всичко умее. Жената е красива, усмихната и сърцето е широко, пълно с любов. Не се притеснява за проблемите. Да се мисля, няма пари, още какво ще правя. Не винаги е готова. Дрехите са готови, правата е готова. За утре всичко е готово. Тя предварително мисли и приготвя. Не чакай, да, няма време, утре ще го направя. Няма време, трябва да тръгна, какво ще правя. Трябва да има воля, да успява. Тя е кротка, добра, мъдра, съветва хората, обяснява им, хаотично да приказва, но съветва, насърчава другите, подкрепя ги. Ако има проблем, утешава ги, ако има болен, обяснява им, моля се за тях, благославя ги, това е жената. Тя се грижи за дома си, винаги има храна, мисли за това. Също нейните деца, като гледат майка си, че е толкова добра и ги насърчава и им дава да израстват, говорят добро за нея, не говорят лошо за нея. Те я похвалват и казват, моята майка е много добра, разказват на другите за нея. Също мъжи говори за нея с почет, с любов и казва, че вярва на жена си, тя се грижи за мен, тя е добра и тя има връзка с Бога и има промяна в мене заради нея. И мъже казва, да, мъже казва, че жената слуша Бог, очита го, слуша го. И мъже казва, тя е най-хубавата, най-добрата, моята жена, най-щедрата, най-любящата. Другите не
са като моята жена. Моята жена е най-хубава на планета. И всички хора знаят за нея и говорят за нея, че тя помага. И хората също говорят за нея, за нейната доброта. Не говорят лошо за нея. Тя е свързана с Бог, тя се грижи за хората. И всички искат да научат повече за нея, да са приятели с нея, да са свързани с нея. Семейството винаги жената търси, намира, вярва, насърчава, изследва Бога, мъжа си, децата си и заедно като едно семейство отиват в църквата, следват Бога и намират спасение за цялото си семейство. Като четем Библията, намираме много примери за това какви са жените в Библията. Познавате Сара и Авраам. Тя се грижи за овцете, преде, прави всичко. Сара мисли за всичко. Другата Естир, тя стана царица, ожени се за цар и в Израел имаше там в Персия имаше проблем, щяха да убиват всички евреи, но тя меко говори с царя и царят видя, че е добра, кротка, обича. Тя каза целият народ да се моли, да пости 3 дни, за да има спасение за народа. Жената имаше сила. Елисавета беше жената на Захария, Новия Завет, майката на Йоан Кръстител. Бог избра нея да бъде майката на също Мария, майката на Исус, не беше обикновена жена, тя беше чиста, нямаше и беше благословена. И Бог избра нея да роди Исус, който да стане спасител без грях на всички, който да прости на хората и да ни спаси. Жените трябва да не са груби към мъжете си. Не е грубо, не е негативно, отрицателно, не да говори за и са чувствителни. Ако виждат, че мъже стръга нещо на проблем, да го решава. Жената трябва и двамата да седнат на маста, да общуват, да разговарят, да споделят. Мъжът като работил, като се върне в дома си, да споделя с жена си, жената да го слуша. Не накратко. Не да кажа, работа е едно и също, както подигравка, много кратко. Искам да ми споделиш какво си направила, да се понатъпиш, приятно да споделим като семейство. Трябва повече да се споделя, повече новини да споделят от живота ни. Много накратко. Парите в работата, като работят, споделят си за парите, правят си планове за парите, как да ги разпределят, какво трябва да купим, ремонт ли трябва да има. И мъже, каквото искат, трябва да се разбират за разходите на парите, за това как да ги разпределим, а не
тайничко да скриваме някакви пари и те са си мои само за мен, няма да я кажа. Или пък няма да му кажа. Той не е глупо. Жената е по-чувствителна и по-разбира и може да я види. Трябва да е честно. Като има приятели, банкет. Понякога мъжа зад гърба на жената говори лоши неща и се подиграва и децата виждат това или хората после споделят на жената какво прави мъжа или се крие или отвън в компании прави лоши неща и глупости и това не е приятно. И не трябва да се подиграват и да правят лоши шеги за жените си пред външните хора. После жената как се чувства, срамува се, кара се вкъщи, почва да създава проблеми. По-добре, естествено, честно, не казвай подигравки за мен пред другите и децата гледат и научават, че ти се майтъпиш и се подиграваш с люди и после и децата копират. Това не е добре. Трябва да са открити, честни, да не лъжат, да не крадат, да не мамят, да не казват аз половината ще си запазя себе си, няма да казвам. По-добре да споделят и двамата. Ако не споделят, ако ми казват, заделят пари, после има проблеми, аз не правя грешка, мисля какво да правя, не как да я кажа. Обаче другите са видели и после казват на жената и става хаос. Водача, къща, лъжи, разрушава семейството. Не обичам, мразя това. Трябва честно да сме доволни. Всички жени бъдете благословени. Имат деца, борят се, размишляват, Господ да ги благослови. Всички бъдете благословени. И сърцето да бъде отворено на мъжа и жената, каквото имат в сърцето си, ако имат някакъв грех, и да кажат извинявай, прости ми, да се разберат и отново да са семействени, да кажат аз съм прав, ти си виновен, ти си виновен. Не. Трябва да отворим сърцето си, аз сбърках, имам грешка, извинявай. Не утре не се извинявай. Или пък за това няма да простя. Библия какво пише? Трябва да имаме любов и честно да се кажем, да се простим, да се извиним, за да се оправи семейството и да продължи да върви напред. Благословено семейство на всеки един от вас. Благославя всички с огъня на Святия Дух да бъде вътре във вас. И ако има грехове, да бъдат очистени, премахнати, да бъдете с Исус заедно, който ви обича и ви благославя братя и